Познаваш ли онова усещане, когато се прибереш вкъщи и всичко наоколо просто диша в хармония с теб? Когато всеки детайл шепне «тук е твоето място», а въздухът ухае на спокойствие, уют и принадлежност. Домът не е просто стени и мебели. Той е отражение на теб, на твоята любов, твоите мечти и твоя стремеж към красота. Дори науката доказва, че красивият и поддържан дом не е лукс. Той е грижа за душата. Съвкупността от хармонична, подредена среда, светлината и цветовете успокоява ума, понижава нивата на стрес и променя начина, по който се чувстваме. По-спокойни, вдъхновени и радостни. А ние вярваме, че всяка идея е покана към един по-уютен, подреден и вдъхновяващ дом. От първото вдъхновение до последния детайл, ние сме тук, за да превърнем мечтата ви в реалност. Защото когато домът е красив, животът става по-щастлив. Добре дошли в света на идеите.